От Съюза на глухите са разтревожени от решението, което предпоставя отхвърлянето на законопроекта и в пленарна зала. Миряна Мошева, която от 30 години се занимава с езика на глухите, обясни, че ще се обърне към премиера Бойко Борисов. Още от Елена Бейкова. 20 години след излизането на първия български жестов речник и от поставянето на проблема с официалното признаване на езика, от БСП внесоха в парламента законопроект за българския жестомимичен език. С него езикът на глухите се признава като начин на общуване, равен на говоримия и писмен български език. Държавата се задължава да осигури обучение чрез жестовия език в масовите училища, както и да обучи преводачи, които да предоставят услуги на глухите хора у нас. Въпреки аргументите на вносителите и подкрепата от Агенцията за хората с увреждания, Социалното министерство и Националната асоциация на преводачите на жестов език, депутатите от ГЕРБ гласуваха с въздържал се, а от Министерството на образованието посочиха, че първо трябва да се направи научно изследване, което да докаже, че този език е самостоятелен. От Съюза на глухите са разтревожени от решението, което предпоставя